Ако аз... Йоу! Йоу! Нула вярно! О, Отзад кая, отидай отзад, отидай си въгъла. Айде. 3 верни. окей, значи... Три. Аз съм. Отидай отзада, Отидай отзада, ако ме гледаш така, Аз съм сигурен, че е верно. Или по-скоро не е вярно, това ще го направим. Това е диамант, и това е голд и да. Пак 3 верни. Грешно. Грешно. 4 верни. Оле. Оле. 3 верни. Кая отивай си въгъла. Оле, майко. Окей. Значи... Махай тази рибове. 2 верни. Митко, спри се, бе. Нека да ги правим. Те умират и нямат вода. Това не е смешно. Кая давай. Окей, значи... Кривел. 3 верни. Окей. Не. 3 верни. 3 верни. Браво, Митко, победителя! Опа!